Темата е много сръчно написана пиеса от Влади Априлов, понеже той е един добър жонгльор с думите и не само с думите и с тезите. Вътре пиесата не е само за смешки, не е само пък и за самотата, винаги се върви при него по ръба. Не бих казала, че това е елементарна комедия. Има нещо чаплинско в нея. Между всичкото, което на пръв поглед изглежда една лековата комедия, тя е наистина с много дълбок смисъл за нещо, което съпътства всеки един човек — самотата. Какво ли не съм бил? Спортист, атлет, артист, статиста на път. В представлението на мен ми е интересно тия обрати, които се получават. Това, че публиката се смее и както се смее изведнъж, усещаш една тишина и в очите на много жени, защото колкото и да има светлинна завеса, така или иначе ти виждаш част от публиката. Съм виждала сълзи по лицата на жени, защото всяка една се припознава, всеки припознава нещо от себе си в някой от героите в нашето представление. Всъщност, почти всяка вечер на сцената по един или друг начин ние правим стриптиз, разголвайки душите си. Това е едно от предимствата на тази пиеса. Идва един момент, в който човек се замисля. Точно след 20 години ще си паснем идеално в образите на героите от пиесата, защото те са наистина малко така възрастни, някога са били актьори. След това, за да се издържат и да могат да си плащат лекарствата, стават стриптизьори. Имаме един танц от 3 мани, синхронен, който така ни отне доста време и репетиции. Много се смяхме и се забавлявахме по време на репетициите. Забавлявайки се, мислим, че забавляваме и публиката.